So, good afternoon, Leah and Chrissy. Today is the 13th of June, 2024. Actually, it's Spasov's Day today, isn't it? Spasov ден. Чували ли сте нещо за Спасов ден? Do you know what celebration it is about? People No. whose names are Spasena, they're celebrating their Spasov ден. Сега ще прочетеме. They're celebrating their name's day. Спасов ден. Откъде идва? Това също се нарича Възнесение Господно. Сега ще го прочетеме да видим за какво става дума. На български език празникът се казва Спасов ден. Дума, която означава спасение. Съответно, денят е имен ден на хора с името Спас и производни. Това е професионален празник на хлебари, шофьори, строители, хотелиери и цветари. Освен това е свързан с ритуали за плодородие и за осигуряване на потомство, в които ключова роля се приписва на растението росен. Значи Спасов ден е свързано с спасението на човешката душа. Възнесение Господно е библейско събитие, играещо основна роля в християнството. При него Исус Христос, преминал през разпятието и възкресението, се възнася на небесата. Обаче Христос не изостава хората, а им изпраща Светия Дух на Петдесетница и не престава да се застъпва за тях пред Отца. Започва да се празнува като отделен празник в началото на 5 век. На български език празника има наименованието Спасов ден и означава спасение. На този ден един вид Христос се е възнесъл на небето. 50 дни след възкресението е това, след Великден. 50 дни след Великден. Добре, така, имате ли познати с имена Спас, Спасена? Имате ли някой познат в семейството или в фамилията си? И така, няма проблем. Хайде сега да видим докъде стигнахме. Започваме с текста на страница 62. Can we first translate the words that were given here? You can open your vocabulary books. Can you see open your vocabulary book and then write their definitions. Че не знам на коя страница ще бъде това в тетрадката. Нека да запишем думичките. Friction. Friction е триене. Friction, триене. Vocabulary book. Намерете за модул 4. Vocabulary books. Friction означава триене. След това, какво имаме? Force. Force означава сила. Force. Окей? Знаете ли ги думичките? Next. Surface. Surface. Surface е повърхност. Surface. Slide. Знаем ли дума? Slide. Пързалка е Rub. rub. Е трия. Разтривам в ръцете. Една срещу друга. Триене. Трия. Rub. Окей? Знаете ли ги думичките? Against. Against е срещу. Against. Opposite. Opposite е от другата страна на улицата. Opposite. Opposite. Direction. Direction е посока. Direction. Direction. Object. Object е предмет. Slow down. Slow down означаваше какво? Забавяме темпото на нещо. Slow down. Rough. Rough е груб за повърхност. Rough. Груб за повърхност. Smooth. Smooth е гладък за повърхност. Гладък. Low. Low е ниско. High е високо. High. Не са противоположни. Ниско и високо. За звук, за височина. Low and high. Produce. Produce.
произвеждам, представям, зависи. Produce в случай означава произвеждам. Heat. Heat е жега. So tell me, what's the temperature in Sofia today? Is it too hot? Yes, it's What's the temperature in Sofia today? I think it's 30. 30, yes. But yesterday, was it hotter yesterday? Yes. Yeah, it was hotter. Чудесно. Добре, кой е следващия текст? Имаме heat, нали? Heat. Жега. Air Air resistance. resistance. Това е устойчивост на въздушно съпротивление на въздуха. Да, запишете го. Съпротивление на въздуха ще бъде това. Air resistance. Съпротивление на въздуха. Air resistance. Flat. Flat е плосък. Плосък. Flat. Освен апартамент, flat означава и плосък. Water resistance. Ето това вече ще бъде съпротивлението на водата. Water resistance, съпротивление на водата. Окей. Чували ли сте ги тези думички преди? Yes. Добре. някой. Да, чуваме. Ето това сега е Ice rink. rink, което е ледена залка. Ice rink. Tire. Tire, автомобилна гума или просто гума на моторно превозно средство. Tire. Carpet. Carpet е килим. Carpet. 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 Bathroom tiles. Bathroom tiles е плочки на банята. Bathroom tiles. Плочките на банята. Bathroom tiles. Rope. Rope е въже, това го знаете. Racing car driver. Racing car driver е шофьор на бързи коли, на Формула 1 автомобили. Тези, които са за надпревара, за състезание. След това Careful. careful, внимателен. Slippery. Slippery е хлъзгав. Slippery road. Хлъзгав. Окей. Wet е мокър, влажен. Boots. Boots е бутушки. Boots. Skier. Skier, естествено. Useful. Useful, полезен. Thin. Thin е слаб. Thick. Thick е гъст. And Shape. finally, shape е форма. Shape е тук в случая виждаме един квадрат. Shape е формичка. Окей? Така, познати ли са думичките, които казахме до сега? Да. Сега да видим какво следва. Just take a picture of this class. Okay, let's listen and read the story about friction. What is friction? Какво е триене? По принцип това е сила, която е... So just to say, my husband, I am, yes, in class. Good. So friction е триене. Okay, let's now listen and read the text. Friction is a force between two surfaces. It happens when one surface moves, slides, or rubs against another. For example, there is friction between your shoes and the street when you move along the street. Friction always works in the opposite direction to the object that is moving. Friction always slows down a moving object. 1. On a smooth surface, there is low friction. This means that things move more easily. On a rough surface, there is high friction. This means that things move with more difficulty. 2. Friction also produces heat.
For example, when you rub your hands together. 3. Air resistance is a type of friction. It slows down a falling object. A large flat object, like a parachute for example, produces more air resistance. 4. When you go swimming, the force that pushes against you is water resistance. It slows you down. Okay. Can you now read the text and then we'll answer the questions? So, Leah, start reading the first paragraph. On a smooth surface, there is low friction. This means that things move more easily. On a rough surface, there's a high friction. This means that things move with more difficulty. Добре. Do you understand that? For example, if you play golf, you know, when the ball falls into a rough surface, it moves slower because the grass is high. But if it falls on a smooth surface where the grass is cut low, then it moves faster without any difficulty. Good. So the next one, Chrissy, can you read about two? Okay. Mhm. Friction also produces Friction also produces heat. heat. For example, when you rub your hands together. Чудесно. Добре. Do you understand? It's called триенето. Е също и топлина. Защото когато си триете ръцете една в друга, вие ги сгрявате. Нали? Добре. След това Leah, continue, number 3. Air resistance is a type of friction. It slows down a falling object, a large flat object like a parachute, for example. Products more Produces more produces more air air resistance. Съпротивлението на въздуха, значи това е друг вид триене. То забавя падащия обект. Заради триенето, значи, когато парашутиста държи парашута над главата си, заради голямата плоскост на парашута, той пада по-бавно. A large flat object like a parachute, for example, produces more air resistance. Добре, след това продължи Христинка. Number 4. When you go swimming, the force that pushes against you is water resistance. It slows you down. Да, а водното съпротивление, когато сте в водата, нали, и вие плувате в нея, това ви забавя. Добре, някой излезна обаче, я да видим. Христинка излезна от интернет. И сега answer the questions below. Here she is entering the class. What is a friction? When does it happen? Answer the questions now. What is a friction? Leah, can you answer this question? Yes. Mhm. A friction. This is force between two surfaces, and it happens when one surface moves, slides, or rubs against another. That's it. Значи това е триенето, когато две повърхности се движат и се трият една в друга. Нали? It happens when one moves, slides or rubs. Може да се... т.е. когато вие се движите по улицата с обувките си, създавате ли триене към асфалта? Имаме ли триене на обувките? Има, нали? Yes. Затова ги износваме, защото се получава триене. Удряме, значи ние се движим по повърхността и по този начин се получава триенето.
Така, okay, Христинка, what about the second question? On which surface is friction low? High. Кога триенето ще бъде по-ниско и кога по-високо? Когато повърхността е low. грапава, ще имаме ли по-голямо триене в случая? Да. Ако тревата, yes. нали, ако топката падне във висока трева, там триенето ще бъде по-високо. Yeah. So when on a rough surface, the friction is high on a rough surface, but когато е гладка повърхност, триенето е по-малко и съответно топката се движи по-бързо. Yes, it's a low friction. Yes. Okay. Leah, what does friction produce? Friction produces more air resistance. Не, какво беше топлина? Не беше ли топлина? It produces heat. This is in paragraph 2. Когато триете, вземете две дървени плоскости и триете една в друга, те ще се възпламенят, защото се създава топлина. It produces heat. And the last question? What are some other type of friction? What are some other types of friction? Yeah, what is it? A head and Къде? триене. Имаме водно и въздушно съпротивление, нали? Air Water. and water resistance. Yes. Чудесно. Добре. Така, и сега продължаваме с следващите въпроси. Good. Now goes, is the friction on these surfaces high or low? Look at match. So if you are sliding down the ice rink, and this is a very smooth surface, what would be the friction? Ще има ли високо триене или съвсем малко триене ще има, когато повърхността е гладка? Is it Maybe low. low? That's right. It's going to be low friction. The tire, what would that be? Maybe a high. High. Да, защото гумата тя просто се трие в асфалта. Не е толкова лека, както е ледената пързалка. So, what about the carpet then? Гумата, yeah? It's gonna be ще забави движението върху повърхността. Но пързалката е много, много гладка. Ще бъде low friction. And bathroom tiles, и те са като пързалката, нали? So low friction, but the rope will have a high friction. Е просто грапав и затова съответно ще бъде високо триенето. Така. Добре. И сега задача трета. Fiction in sports. Look, read and choose. Can you now decide which is the correct answer? Leah, can you start, please? Yes. Racing car drivers need to be more careful when they drive in the rain because the road is slippery. That means that friction is when the road is wet or low. Yeah, because it's a road and it's wet, so there is almost no friction. It's slippery then. So there's no now. Yes. Yeah, continue number 2. When you go rock climbing, you need more friction to climb easily. How can you do this? You can wear special boots. Yeah, definitely you should wear special boots. Yeah, and the next one, Chrissy. Skiers use skis to help them slide across the snow easily. Low friction is
oneself in skiing. In skiing. So, is it true? This is true, yes. This is true. Браво, момичета. Well done. Okay, let's move on to the next 4. Now, Leah. When you go mountain biking, you need What thick, kind of thick and and rough tires so rough? the friction is high. Because it will be too slippery. If your mountain bike hasn't got rough tires, you may slide down the hill. Добре, and next one. Canoes are a canoes. special. Canoes are a special shape to make water resistance lower. Yeah, definitely. Lower resistance. И последното. Footballers' boots stop them from slipping because the boots make friction low. Yeah. No. Makes the friction not low, but high. Yes, high. Yes, So this is false. Bravo. Чудесно. We've done this activity. And now, exercise 4. Can you find some more examples of friction in groups? Make a poster, present it to the class. Look at the example. Look at this. Dog sleds have got a smooth underside to slide across the snow easily. So dog sleds, шиничките, имат гладка повърхност, за да се парзалят лесно по снега. Yeah, so there is low friction. That's the idea. Okay. Така, и сега отворете Activity Book, page 50, and do similar activities. Activity Book, page 50. This is going to be CLRL. Okay. Can we do this together? The toy car is moving at the same speed in each picture, but the surfaces in order from the most friction, they put the surfaces in order from the most friction to the least friction. Така, grass. The next one is road. Да, значи най-голямо триене ще имаме върху тривичката, нали? Ама тук защо се случва и road? Ние сега трябва да ги вземем тези, да ги поделиме. Така, от най-високо триене до най-малко триене. Ами според мен е sandpaper. Тук ще буксуваме, а? Това какво е? Лед. Най-хлъзгаво ще бъде леда, нали? Ice. It's gonna be the most slippery. Low friction. После от тези двете, пътната настилка и пясъчната настилка, пътя ще бъде след леда, нали? No. Sandpaper. Госпожо. Да. То долу пише сантиметрите. Да, заради сантиметрите, добре. Because this car traveled 28 centimeters, which is farther than traveling by road. С 1 сантиметър повече. Значи тук имало съвсем малко повече триене. Затова ще бъде, т.е. 1 сантиметър по-напред, което минава по-надолу. Това е така. Чудесно, we've done it. What about 2? How does each piece of equipment help a sports person? Complete the table, give the reasons for that. Helps, grip. Значи helps е помага на захващането. Грипинга е когато захванете нещо много здраво. Increases speed, увеличава скоростта.
or increases air resistance, както е тук сега. That's gonna be увеличаваме въздушното съпротивление. That's gonna be here. Добре, и сега how does each piece? Как помагат тези съоръжения на един спортист? Довършете табличката, като дадете своето обяснение. Трябва тези да ги движим. Например, this one increases air resistance. And does it have more or less friction? Само трябва да добавяме. We just need to add first this and then we'll do the more or less friction. Okay, what about the rubber hat? Swimming, the rubber swimming hat. What happens? What does it help? Help grip. Helps Yeah. increasing the speed. Because when you wear in the pool a rubber cap, you can swim faster. Yeah? Следващото е gloves. What does it help? The gloves. How does it help? It helps with the This helps skin. grip. So you can touch things better. You can hold things better. And this is a helmet. How does it help? The helmet. Това нали е? Какво е според вас? Хвърчило ли е? Helmet, maybe. Helmet, каска за глава. Съответно ще помогне за increases speed. And these slides, ice skating shoes, they help how do they help? Increases Yes, speed. They help increase speed. Чудесно. И сега да видим следващата задачка. Трябва да кажем does each piece of equipment make more or less friction? So, does it make more or less friction? The first one. The first It one. definitely makes less. Less. По-малко триене имаме, защото се увеличава скоростта. А това, щом като помага на захващането, значи имаме повече триене. It's more, there is more friction. То е по-грапаво. За да е грапаво, за да забавиме, нали, изхлъзването, то е по-грапаво. След това, it increases speed. Съответно, имаме по-малко триене, нали? less friction. Less friction. And this one is gonna be the same. And the parachute? More friction. Браво. Чудесно. You're so clever, girls. И това беше с тази задачка. Добре. И сега отиваме на преговор. Song time. Open your students' books on page 64. Yeah. Page 64. And this is song time on module 4. Girls, we are gonna sing a song. So, is it a happy or a sad song? Is it fast or slow? Look at the picture. Can you guess what is the rhythm of the song? Leah, what kind of song do you think it is going to be? Funny and extreme. It's gonna be happy, isn't it? And maybe look at this man, he's jumping Fast. fast. Let's listen and check. Okay, and then we talk about the song. Listen to the song. I'll play the video. Leave it out. I've done a lot of things in my life, some were weird and wonderful. I've been scuba diving in Cancun. I've lived my life to the full.
I've done a lot of things in my life. Some were exciting, some were not. I've been bungee jumping in Peru, and I've been snorkeling a lot. Live it up, live it up, live your life to the full. Make your life worth living, it isn't meant to be dull. I've done a lot of things in my life, it's boring to stay at home. I've been hang gliding in the desert and windsurfing over the foam. Live it up, live it up. Live it up, live it up. Live it up, live it up. Live your life to the full. Make your life worth living, it isn't meant to be dull. Live it up, live it up. Live your life to the full. Make your life worth living, it isn't meant to be dull. Yeah, did you like the song, girls? Yes. Fantastic song. Okay, can we now answer the questions below the text? So could you read the song again and find 3 water sports? So Leah, can you read the first verses, please? 3 water sports: scuba diving, Mhm. Scuba diving, Yes, scuba diving is one And- of the water sports. Another one, Snorkeling. 3 water sports: scuba diving, snorkeling, No. snorkeling. snorkeling, and windsurfing. Mhm. Yes. Good. The next one, and you said, what did you say? Snorkeling and what was- Windsurfing. windsurfing. Yes. Следващото. Good. Христинка, 2 sports you do in the air. Hang gliding. Yes. Hang And- gliding. Bungee jumping. Good. That's it. The 2 sports you do in the air. Okay, the next one. A word, that is, yes, a word that means boring. Maybe when you make your life worth living, it isn't going to be dull. Dull, точно така. It's a live life to the full. Yes, it isn't meant to be dull. Dull е думата за скучен. Добре, следващото. Yes, who is gonna be? A word that means strange. Strange. Good. Which one means strange? It is Exciting. no, this wrong one number. in the second row, in the second line. Some are weird. This is the word. Weird. Do you know this one? Странен, чудноват. Some are weird. Добре. A country in South America. Which country is in South America? Cancun. It is Peru. Yeah, Peru. Peru. Yeah, I don't know. Is this a country? I think this is Peru. Yes. And next, a place where there is a little or no rain at all. What is it called? It is Peru. no. Pustinia. How do you say pustinia in English? Oh, desert. The
desert. I've been hang gliding in the desert and windsurfing over the foam. Чудесно. Браво. Така. И сега продължаваме. Let's move on. Exercise 1. So, let's revise words. These are words that end in suffixes er, or, and ist to talk about jobs. Like someone who plays golf is a golfer, golf играч. Someone who acts in plays or films is an actor. Someone who paints pictures is an artist, художник. Could you now guess what is the missing word? Okay, Christinka, start please. John plays the guitar very well. He's a great Guitarist, great what? Guitarist. guitarist. He's a great guitarist. Good. The next one. Yeah. Mike sails with his family on holiday. He wants to Mhm. be a sailist. Sailor. Sailor, What's like the ending? Do you know the ending for sail? Sailor. Okay. Sailor. Like his brother. Next one. Julia reads. Julia reads out the time. She's the best reader in her class. She is the best reader in her class. Чудесно. And next. Marta bakes the best cakes the best cakes in our town. She's a great baker. Baker. Bravo. And last one, 6. Ina loves to cycle. She wants to be a professional cyclist. Браво! Professional cyclist. Това ще го имаме на теста. Значи трябва да запомниме окончанията за образуване на съществителни имена за професии. Окей. И така, завършихме тази задача. Open your activity book, page 51. And let's do the sounds and words of module 4. Страничката е 51, page 51. Yeah. Добре. The first one is a skydiver. What job we can write here? Number Collect. 2 is a collectioner. It's going to be what? Collect? Collective. Не, едно от трите окончания. Collect? Collector. Dot. Collect. Collector. Write it down. Collect. Collector. Collectioner. This sounds the best. Okay. What about the next one? Play the pianist. It's a pianist. Write it down. Play the piano. Pianist. Pianist. Visit. Visitor. Visit. A visitor. Visit. Visitor. Instructor. Instructor. Bravo. Instruct. Instructor. Can you write it down? И последното е windsurf. Or windsurfer.
Windsurfer. Така, браво. And these are the words that you need to know for your test. These people and their jobs are made by adding the present suffixes er or an ist to the verb itself. Добре. Така, и сега продължаваме напред. Read and underline. I want to be a famous artist one day. What about the next one? Jack Yeah. Jack is famous mountain biker. Biker, чудесно. Next, Chrissy. Yeah. My cousin is what? Windsurfer. Windsurfer, but I don't like water sports. That's it. My cousin is a windsurfer. Good. Leah. That guitarist plays so beautifully. Bravo. Next one. The ski instructor helped me put on my ski boots. The ski instructor. Bravo. And the next one. You must follow the rules when you are a visitor to the pool. Yes, when you are visitor to the pool. Браво! И остава да направим ревюто в учебника за Open Your Students Book on page 65. Review for module 4. Can we now answer the questions here on page 65? So we should guess which sport are we talking about? Like the example, it's a sport you play with a racket. We're talking about the badminton, yeah? Okay, what about the next one? Leah, start, please. You need a parachute to do this sport. I think it's skydiving. Definitely, it is skydiving 2D. Yeah, Kristinka? It's useful to have a bird and a kitty when you go. And a kite. Няма да е kitty, a kite. Нали? Yes, and When kite. you go, what are you When doing? you go, Kite. Това е да се свираш с теглен от хвърчило. Kite surfing. Да, се филме с хвърчило е това. Kite surfing. Браво. Yes. Next one. Кой ще продължи? For which sport do you need flippers, a mask, and an oxygen tank? Scuba diving. That's right. Scuba diving. Next one. You need a club to play this sport. Golf. That's golf. You need a helmet and rope to try this sport. I think it's rock climbing. Yeah, definitely this is rock climbing. G. Yes, the next one. I put my life jacket. I'm ready to go canoeing. You are going canoeing. And the last one. It's useful to have a wetsuit
When you go windsurfing. That's it. So this is what we call a wet suit. Чудесно. So do you remember these words? This is the end of module 4. Let's play the game. We have a game to play. So you should spin and answer the questions. Go back 3 squares. Oh my God. Yes. So let's spin. So Leah, you'll be now 6. Can you make a sentence with yet? Yes, Още не съм си купила. I'm not. I haven't. Сегашно I- перфектно време ще бъде I haven't what? One second. Не съм си I- купила плавници се още. I haven't buy flippers yet. I haven't bought slippers yet. So you should make a sentence in the present perfect tense of the verb. Okay. Добре, продължаваме. Чакайте сега, какво направих? Starting from the very beginning. Christinka, it's your turn now. Can you make the same sentence? Yes. I have I have Haven't. Не съм си I- купила плавници все още. The same sentence. I haven't I bought haven't bought any flippers yet. yet. Айде, запиши си го това. Запишете си го. Сегашно перфектно време на глагола. I haven't bought any slippers yet. Почнахме в И8, да знаете, ще си изработим времето до края. Окей? Чудесно. Да видим следващото е за Лия. Sorry. Make a sentence with never. Никога не съм играла голф. Кажи го. I never played golf. I I never. have. I have I have never played golf. Браво. Oh, 6 again. Let's start again the game because you were just lucky not to answer the questions. And let's do it a second time. Okay. Хайде сега с Хриси да започнем. Хриси, you are number 1. Make a sentence with never. I have never played golf. Okay, you have never played golf. This is correct. The same one. Christina. I Have never. Госпожо, кой е? Средувате се, нали? Кой беше последен? Me, Хриси. Сега е, значи, Лия. Добре, Лия. I haven't. Не, отрицателното е думичката never. I have never. В английски език не може да имаме двойно отрицание. Отрицателна е думичката никога. I have never played golf. I have never bought this. Played. Yeah. Айде сега да не играем тази игра, да направим изречение с всички тези думички в сегашно перфектно време. Второто, как ще кажете, някога карала ли си велосипед? Have you ever
Have Have you you ever rode, ridden? Have read, ever read, ridden a a bike? bicycle? Have ever ridden a bicycle? Yes, I have. Волейбол. Аз вече съм си купила билет за волейболната среща. Добре. I have already bought You are bought, точно така, a ticket. a ticket for a volleyball Мгм. match. Точно така, браво. I've already bought a ticket for the volleyball match. What is this one? Just. Току-що си купих очила за гмуркане. I just Bought bought mask. a mask. Добре. Or swimming goggles. Yes. Yet. Какво беше за yet? Кой е сега? Христинка? Все още не съм си I купила плавници. I haven't. bought my Какво беше сега? slippers yet. Sleepers yet. I haven't bought sleepers yet. Чудесно. След това с never. Have you ever ridden a horse? Лия? Have you ever Ridden. have you ever drank this water? No. Have you ever ridden a horse? И накрая попитайте някога печелил ли си златен медал? Have you ever Won won a a medal? golden medal? Have you ever won a gold medal? No. Oh, yes, I have. Значи това са ви ключовите думички. За кое време на глагола, момичета? What tense is it? Present perfect. Present perfect tense. Когато говорим за нашите преживявания до сега в нашия живот, използваме сегашно перфектно време. Добре. И в тетрадката имаме ли ревю? Само да погледна 4-ти модул. В тетрадката имаме ли нещо до накрая? Yes. Да, имаме един Wonder Challenge. Can you now open your workbook on page 52 and let's do the Wonder Challenge. Започваме последната игра. Тоест, следващия час ще имаме тест. Тестове по-скоро. Ще имате 2 теста. Даже 3 теста трябва да направим. За домашно ще ви оставя в Activity Book да си направите Extra Check Test. For modules 3 and 4, значи в тетрадката 112-113 страничка си ги направете за подготовка. Activity Book 112-113 и във вторника всъщност ще започнете с... Всъщност аз съм ги изпратила тестовете на вашите родители, на майката на Лия. Ако искате, момичета, си ги направете вкъщи тестовете, но не Basic тест. Искам да направите Extended тест. И да ги проверите с Неса по време на клас. Може и така да направим. Тя да ви направи лисенинга и тестчетата, да ги провериме в клас. Ако искате във вторник да ви бъде последния час. Да имате, значи тези 40 минути и после още 1 час. Удобно ли ще ви бъде? Okay. За вторника. Да направим всички тестчета и да знаем, че сте завършили половината ниво от този учебник и на есен ще си продължим отново. Да? На есен. Ще си продължиме от модул 5. Сега да направим последно тази игра. Готови ли сме? Look, read and write. Leah, can you read the first sentence, please? Yes, find 3 sports that starts with S. The first one is scuba diving. The next one is With S, какво ще бъде? Може би
Surfing. skydiving, Skydiving. Да, запишете си. Skydiving. And also skiing. Write them down. Mhm. Find two sports you do on a mountain. Mountain biking and rock climbing. Точно, mountain biking and rock climbing. Чудесно. The next one. Лия. find three things you need to go windsurfing. A board. The first one is board, board. first windsurfing, and this is also maybe жилетка спасителна. Щеглета си. And life jacket, isn't it? You need a life jacket and a wet suit. Yeah. Find two things you need to go snorkeling. A mask. Mhm. And And what else? you need a mask and wetsuit. a wetsuit, yes, and maybe flippers, yes, and Yes. flippers. And тук трябва да добавим и водолазен костюм and a wetsuit because you are in the water, yeah. And find two traditional sports in the picture. Which are they? We can see here what is that. Tennis. Yes. Badminton. Badminton and another maybe golf and golf. Yes. Golf and badminton. Чудесно. We've done this already. И да, време е да завършим този урок. Добре, момичета, много ви благодаря. Значи, изпитването ще ви го направи Неса, за да може да си изработи тези 40 минутки, които не сме ги изработили с нея и да довършите тестовете. 3 тестчета. Аз съм ги изпратила на катето на майката. Да, на Лия на майка й. Ако искате за домашно, ги направете. Ще имате ли време до вторник? Да? И с Неса ще направите лисенинга час и ще ги провериме. Става ли така? И във вторник ще ви бъде последният час за тази учебна година. Съгласни ли сме? Да? Yes. Ако искате в четвъртък, няма да има нужда според мен. Ние си завършихме материал. Сега в четвъртък ще имаме, значи във вторник ще имате тест. Т.е. вие ще си направите тестовете. Единият за четвърти модул, другия за трети и четвърти модул, а третият тест покрива първи, втори, трети и четвърти модул. Направете си ги и ние ще ги провериме заедно в клас. Добре? Хайде, have a nice day. Довиждане. Have a nice day. Bye. Довиждане.